Така, здравейте хора, днес ще говоря за KSI. Не знам какво не харесвате в новата му песен, аз лично много я харесвам, тиковите готина песен. И защо правите толкова много базици с голямото му чело? Моля ви се, не правете базици с голямото му чело. Неговото на челото му не е чак толкова голямо, за да си правите базици с него. Видях в едно от видеята на KSI едно малко клипче, което е мим по-точно, за челото на KSI, че е толкова голямо, че стига от планетата Земя до друга планета и когато отива на фризьор, човекът, който му прави пострижката, умира докато стигне до косата му. Не е готино, а и също разстройвате KSI доста тежко с това, че не харесвате песента му. Той просто говори за живота си в тази песен. Не иска да кара хейт във вас и други неща. Просто той иска да ви каже едно нещо. Че той е добър човек. Какъв е животът му като цяло. Какво прави той за живота си. И да, и заради това бих казал, че не е много хубаво да го хейтите. Това видео го правя специално за KSI, той няма да го види, сигурен съм. Но все пак, моля ви се, не хейтете, той ще да се разстрои много тежко на едно от видеята си. Не е готино да се хейти. И това беше видеото. Приятен ден ви пожелавам и моля ви се, спрете с хейта.